666. И мъжете пак ти пишат. Брат, какво ставаш? Той е толкова стъмно. Не знам, баце. Монстър е кръста. Кръста е изяден още преди да сме почнали. Кой чакаме? Еми чакаме някой, не знам. Аре, Коце, влизай. Тегли ми се играта почти готова. Как ти се тегли, маняк, бе, лек, бе, мой? Мишото не съм, се изтрил съм я, е. Между другото, в момента за първи път, сигурно около 7 години, за първи път пия кола. Малник. Батка, като си бил в шкафовете, трябва да има нещо страшно, между другото. Ааа! Това ме стреса всъщност! I hate! Има труп в шкафа, брат. I hate it here, какво? Help me! Какъв труп, бе? Падна на земята, е. Не мога го видиш. Няма нищо, лъжец. На земята, е, бе! А! Олеле! Въй маняк! Въй маняк, какво стана, е? Тост лек е умрял! Леко... Брат, има пентаграм на земята, виж! 666. И мъжете пак ти пишат. 666. Обърква за отличен. 666. Виж тука цялата стена е в шестици, брат. Пусна ни поздрав. Не, молец. Знаете ли кое е най-забавното нещо? Когато напишете 3 шестици в YouTube и няма ти взе нещо за сатаната, първото нещо ще ти взе Тони Сторано. Нали? Охо! Моля ти се, брат, как мога пуснеш това старо нещо? Дай му! Василя, я репваш ме, ще убия! Дай му, се! Надумай! Айде, монстъре! Не мога го Дай му! Монстъра цял живот. А според мен на мъжете ще му пишат 666, защото той с жени не говори. Това се е понеделник, свободен ли си? За какво? Ми, ако искаш да се... Насреща ли ме караш? Не, бе, педер, аз така не сега, бе. О, маняк, какво става, бе? О, маняк, къде сме, бе? Кога ще идваш бургаш, маняк? Моля ти се, кога се чаяте на маля, брат? Ще видим, маняк, ще ти кажа. Маняк, ам искам да ходим да ловим патки на фората. Те ги затвориха, бе. Знам, ние ще си купим гумени патки, сами ще си го направим. Чай, кой мап си включил? Какъв е тоя мап, бе, човек? Да не е дълъг. Новия бе, нали има нов мап. Ааа, кемсайт. Той е навънка, не е в къща. Супер, супер. Олеле! Той прецакано. Много лошо. Долари, показва клюм, би някакви работи. Аре, бе, кой има толкова сбавен компа, бе? Монстъре! Компа ще грабни се малко, е пич. Монстъре, що толкова сбавно зареждаш? Защо всеки път ме питате едно и също, като за един и също става отговора, бе? А между другото, вижте, телевизора не работи, честито. Телевизора... Така, Дейвид Харис, 25 Солти Кендъл, това са ми любимите. Парк. Как ще работи камера? Компа ще гръмне, монстър. А, вижте, Васей, ще чакай си, Козма. Вижте, ето тук. Да бе, да, виждам. Така. Айде, колеги, тук има една хикс петица паркирана, дайте да я краднем. How are you today? А, откъде? Отключих! Ея, бой! Ай, пичове, какъв е тоя къмпинг, бе? Не знам, тук има билярд, код сега да играем. Ааа, билярд, боулинг. Are you here? А, тука нещо се пусна! Брат, има душ! Къпе се! Къпе се! Are you here? А, в съседната баня, май! Give us a sign. Ох, баня, ох, кепс. Е, тук от другата страна се влиза. EMF, EMF, тук е, къпе се, аз ви казах. Вътре, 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 вътре. Е, тука. Are you here? Oh. Give us a sign. Oh. Абе, колко бе, не тарди, що не сте го такова? Абе, ай, изключи го стол. Не бе, брат, пусни душито. Are you here? Така. Give us a sign. Няма температура. Отивам за... Такова. А монстър е това мода Nightmare ли включи? Няма да ти кажа шанс, че сам ще разбереш. Кажи да знам, бе, ретард. Разбира се. Добре. Ой, стой, забравяй от тази книгата, пардон. Ай, служи ти камера, бе. Отвори нещо, току-що! Вратата отвори.
Левел 2. Няма игра. Ами няма гост орбове. Е, сега този душ пусна. Are you here? Ето тук в този КНФ. Брат, тях моето туалетна, бе, не е честно. Are you here? Кво стана, бе? Кутараче? Не знам, пацака, къде ще прави. Ок, бе! Коя врата е пипнал? Аха. Ей, маняк, издавай са. Ей, маняк, знам тайната ти. Пуснал е и другия душ, между другото. А, чух го, майка му мръсна. Ами изглежда, че няма фингърпринтове. Може да ги крие. Да, да, да знаеш. Ари, е едно от нещата, които е. Дайте да видим за дот прожектора. Дайте. Дот прожектора, знаеш колко малко стана. Напротив. Напротив. Стой! Са, не пипайте. Ама мръдеца да зяпам. What, как са направили това, бе? What, вижте книгата. Черно-бяло. Не мога да разбера книгата как са такова, бе. Оф, много по-лесно е сега. А сигурни ли сме, че е там? Еми май няма, стойте. На Nightmare Mode трябва да ви кажа едно важно нещо. Кво? Не на Nightmare Mode. Като това не е някой продължава да гони. Ау, това е много важно. Чакай вас този трипод, за какво го взех? Чай съм камерата. Айди да сънуваме кошмари. Монстър е. Аз се скрях някаква палатка. Васе, снимай това да падна. Нещо се отвори, нещо се отвори. Писал е, писал е, писал е, писал е. И е разместил малко шишенца. Стой, гива са сайни. Брат, нали взех трипода, бе? Остана. Ghost writing. Чайте. Чай, трябва ми нова камера. Пичове, ама ние не разгледахме останалата част. Стой, ще гледам за Ghost Orb-овите, така че... Няма Ghost Orb-ове! Пак ще проверя. Може да са погнали, никога не знаеш. А то спец боксен случай юзер. Къде имаме това? Трябва да има EMF втори. Фризинг температура няма, нали? Няма. Нямаше пореден път като погледнах, но то се променя винаги. 20 минути, човек. Значи за момента Spirit, Poltergeist, Mare или Mailing. Ghost Orb-ове също няма. А Spirit, Poltergeist или Mailing. Само Ghost Running сме намерили. Току-що ми казаха, което не съм сигурен дали е вярно, че може да гони отвън. Може да го гони в буса. Да, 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 той ако иска и... Това според мен е лъжа. Are you here? Я дайте да разгираме натам! Айде да се крием в палатки ти, бе! Айди, маняк, заключено е! Тая е хипер палатка. Как ще е заключена, бе, влиза се. Как ти отвори, бре? Ми дръпнах просто за завеската. Аз забравих, че мога да се дърпа. Мостра, прави там някакви лудоди. Мостра, не се крив в тази палатка, спиш ни случай. Брат, аз тук ще си крия, ти какво си мислиш? Палатката е най-си. Кога да взема, то няма кога да взема. Значи гличува се, това няма проблем. Абе, дали има, дали има такова... Ouija board? Какво? По-скоро не. Ако искаш да потърсим другите палатки по-назад. Е, лач. Паде, е, къде е термометъра, бе, хора? Някаква идея? Банята го оставихте. Има къща, момчета! Някой ходи!
Умрях! What? Добре, той нали... Нали идваш от другата страна? О, не... Умряхте? Да, ти умря също ли? Ама, вие толкова бързо умряхте? Ама, това е невъзможно. Брат, аз не мога разбера той кога... Първо, само да кажа, той се спауна на съвсем друго място. Нас ни ръшваме в един храст. Аз ви казах, че има къща и той скочи от къщата. Еми, аре, пак ще пробваме. Той мод е невъзможен, бе, не го пускай. О, ти се сети, бре. Не ми взимай кредит. Мария! Мор! Убийствено взе си, бе, брат. Между другото, слушай, Nightmare мода е напълно невъзможен, защото първо не знаеш един от евиденците и трето, че постоянно хънтва. Как да го хвана? Как да разбереш кой? Някак. Така. Еми, брат, прото да сме, докато ние... Добре, ти сериозно ли си такъв олигофрен? Що не взе Strong Flashlight? Аз си купих. Ти що не си купи? На ти за клипа да си вземеш, бе, на ти, бе. Мисля, че ще вземеш. И, по принцип, то даваше по една безплатна Strong Flashlight преди май. Къде го остави? Не го виждам. На земята е, ето го. Къде бе? Направи бото флип с него. На земята е. Брат, не го виждам. Ето го бе. А! Чай, че взех две такива. Добре. Какво друго ще взем? Книга взе. Аз съм взел книга вече. Добре, ще взема камера тогава. И давай да потегляме. Който е хаос? Това изглежда доста по-страшно. Уа, те са го направили за Хелоуин. Мали, чакай, аз що не си го спомням този хаос. Аха, сетих се. Мали, това не сме играли от много отдавна. Дай, търси. Така. Предлагам да пуснем тока. Монстър е, май го чух. Петица, петица, петица! Петица! Остави книгата! Затвори вратите, за да взема за фингърпринтс! Много яростен! Леле, Total Activity 10 още в началото! Мирише ми на демон! Демон лисица! Демонизирай се, е! Дано да е лисица, искам да добавят някакви животни като духове. Така, монстъре, предлагам ти да вземеш дот прожектора. Не, това което ще направя, ще взема първо да говоря с него и ще сложа още една книга. Нали знаеш, че той няма да говори на първата секунда? Да, знам, така ще му стои да вляза сам и ще видя кога ще говори. Чакай. Стой да видя за такова, не свети. Абе брат, що е толкова смъкливо, бе? Те да съм, сигурно някъде... Кво са направили с Night режима? Може ли да влизам? Можеш, ама нещо са направили с Night режима на камерата, изглежда отвратително зле. Така излез. Чакай да сложа камерата и така. И излизам, затвори тази врата. Затвори ми моята врата. Айде. Лека ти пръст. Вичи борд, и ръка. И ръка, отка, трябва да снимаш, Кова ръка бе? Идвам. Е, това зачита ли се за точки? Не, мисля, че да, бих. Къде? А моля ми кажеш къде, а не да си тръгваш. Ще го питаме ли къде е на Ouija борда? Абре! Монстъре! Чакай, какво? Ще го питаме ли къде е на Ouija борда? Да, стои само да... да го снимам кокала. Тук ми се струва, че виждам голсторбове с тая камера! Брат, земи, това голсторбове ли са? Виж! Плати камерата. Виж, ето ти на земята. Без камерата не се вижда. О, да, това са голсторбове. Това е голсторб. А защо са го направили така?
Не знам, а Голстроп? Излез от тук. Я? Има ли шанс да е Голстроп? Да, има! И са тия някакви нови Райджу и Обаке. Какви са тия работи, бе? А, добавих още 4 нови духа. Майко, какви са другите? The Twins, близнаци. Да, има The Twins и Огрио, Онгрио или там това. Онрио по-скоро, не знам. Добре, дай да го питаме къде е. Дай ми камерата. Онрио, да. Стоя само да служа гостове. И какво друго имаме? Сам хвали. А не, опет. И петица, дай ми камерата. Дай да видиме къде е. Where are you? Дай първо да го натка. Кво пише? К? Kitchen. Kitchen, как kitchen бе брат? Това е тука. Това е много щупен дух. Оба, извиняй. Монстър е, дай да сложим кръстове според мен. Или да пием хапчета, защото въкъпнахме с постановката. Бе, значи, ама той е навсякъде. Това може да са Туинс между другото. Това означава, че мост се разделя, мисля. Аз съм с... Майко! Трябва пия хапчета. Искаш ли да го питаме дали е близнаци? Не, той е Райджо или Обаке, аз не се образих. Вземи ти, ако искаш хапчета, да си на 100 и ти. Че си на 58. А колко съм, в мамка му точно тук. Айде, едно хапче. Какво друго ще вземем? Дай ще вземем още камери. И какво имаме като миси? Дай в кухнята ще сложим едно такова. Да, айде. Да, на камерата се виждат голстробовете. Ама това не е китчен. Защо тук има голстробове? Монстъре, трябва включим... Трябва да включим осветлението, защото... Как спря? Там не се вижда. Не, тука. Не е така. Ли не, не, така. Да се вижда. Там е камерата. Добре, дай им друго. Какво? Дай да донесем книга. То нямаме друга книга. Донеси тая там. Отнесе ли книгата? Стой, извиняй, ай сайдам. Давай, идвам и аз. Трябва да разгледам за фингърпринтс. То какво всъщност може да е? Чакай малко. Между другото, Райджу, ако е до някаква електроника, се дашва като ревенант. Добре, стой малко. Може да има фингърпринтс? Или дот прожектор? Да, окей. Фингърпринтовете, дот е сложен. Дот е сложен, той отвори на там. Чакай, ще взема... Мисля, че няма фингърпринтове. Да знаеш. Почти съм на 100% сигурен. Не, ти пълнищо като цяло още. Не, ще тракне една врата, как? Искаш да се качим на втория етаж? Ела. Ела да видим там дали е отворено нещо. Това ти ли си го отварял? Тук е отворено. Е това? И това е отворено? Тук. Ела. Тука няма, къде? Няма тука бе, ето тука. Еми и тука няма. Нямаш от другата страна. Няма. Няма фингърпринтове. Чай, дай да отбележим, че няма и остава да бъде Райджу. Чай да го отбележа. И дай да следем са обратно. И да отидем да изчакаме за... Я, нали завършва? Да, кухня е. Еми... Век, чакай сам. Значи със сигурност е дот прожектор. Виж, защо е така? Защо са го направили толкова с бяло? Еми заради мъглата. Каква мъгла бе, брат? Еми не виж, че в къщата има все едно мъгла бе, човек. Мъгливо е някакво. Насякъде, из целия квартал и в къщата. Добре, дай да изчакаме една 2 минути. Според мен той няма да мина от тук. Той ще мине от другата страна. Дай да слушам по една камера и на двата. В смисъл, къде е другия прожектор? Брат, не знам, аз се опасявам, че...
че дори да мине няма да го видя. Той не мина чак толкова бързо, колкото каза. Виждал съм го, не мина, смисъл не е невъзможно да го детекнеш. Да бе, да бе, обаче е твърде бяло, а той е бял. Брат, че ти светне повече бяло, не се притесняй. То това е много по-бледо. Чуде се дали така няма да се види. Често ти казвам, и в двата случая ще се види еднакво. Аз предлагам да ходим и да преместим малко до прожектора, искаш ли? По-скоро да сложим още един и още една камера. То няма. Да, на другия къде е? Имаме една камера в къщата и още един док прожектор май в къщата. Не, нямаме, само един е, само един сме взели. Лошо. И ми... По принцип сме сигурни, чай взема смъч си, кове. Абе, сме толкова сигурни, защото не се знае това. Брат, защо не си взел смъч си, кове? Аз съм взел, ето ме. Ето, а, добре. Стик. Чай, значи ти имаш, добре, чай го остава това тогава. Ще взема камерата, за да го снимам. И... Capture. Smudge stick и... Какво е repel the ghost with smudge stick? А, да. Това е. Clean... Айде. Ясно. Малко тъпо са го направили. Така. Къде предлагаш да го сложим? Ето тук. Ето тази страна. Аз се притеснявам, че като тръгне да не гони, не знам къде ще дойде. Нагоре бягаме, затова стои по... Ай, тук не сме го пуснали. Да, нагоре бягаш. Аре, ела, ела да видим за голстробовете първо. А, за това дали ще мине. Пак има активити, брат! А, имам още един дот прожектор, бе, в другата стая. Брат, според мен не е дот прожектор. Я дай да преместим другата камера в там, дето видяхме голстробовете. Според мен трябва да предизвикаме хънт. Да, но дай да преместим там, дето бяха голстробовете. Ти си ги мести, аз ще пазвам хънт. Даже ако искаш... Ако искаш аз да не влизам, защото ще почне ти си на 70%. Добре, стой, стой. Ей, тук точно над масата ги виждам голстробовете. И продължавам да ги виждам. Добре, айде, бързо. Чакай камерата! Добре. Ти сега слагай там камерата, аз отивам да гледам направо. Току-що отвори врата отново. Излязох. Остана? Пак. Смени на другото. Нещо, текстурата са. А, виж, голстробовете се виждат. Ама защо се... Защо тук при положение, че каза, че е в кухнята? Брат, виж, че насякъде имаш различни работи. А, видя ли нещо? Не. Какво е го видях нещо? Е, голстроб беше. А, те са и настрани също. Да. Имам идея, това не сме го ползвали никога, аз предлагам да го ползваме днес. Кое е това за... Е, това да ни ориентира къде е духа точно. Да, ма дай го на мен и дръж си смъч стиковете ти. Къде го фърли? Добре. Това саунд ли беше? Айде. Да, колкото по-високо е чичото. Мисля, че колкото по-високо е чичото, то по-пел писо и... Да. Споко. Знам как се ползва, ползвал съм го. Аре. Е положението. Ми, няма го. Яна сам? Няма. Брат, къде? То дух, бе. Много срамежлив. Май чук нещо насам. Две! Две и четири ето натам. Мръдна лъжицата между другото. Кво? Лъжицата до тази вилица мръдна. Няма да я снимам. Добре. Изчезна. Аз си имам съмнение, че мога да се спавня на стълбите всъщност. Няма нищо.
Нямам думи. Нямам думи. Как му открим? Не съм издал и И гък не съм издал. Кой за... Кой за бога е напълнил този шкаф с тия буклуци? Кажи честно, че умря. Умря ли? Обаке е било, брат. Какво е това е? Какво беше обакето? Фингърпринтове? С фингърпринтовете. Нямаше никъде! И тъпото брат ме уби, без да ме чуе. Тъпия шкаф беше набъхан догоре с буклуци и не можех да вляза. И трябваше да се скрия другаде. Значи той още не се беше качил на етажа и аз се бях скрил. И той ме уби. Аз да го смържа, човек. Не знам, то смърчиш не става. Не знам. Да си оправят играта. Чао.